Сирийците продължават да бягат от войната в страната си. На километри от границата вече изникват временни лагери, в които хората живеят в изключително тежки условия. Екип на BTV е непосредствено до турския пропускателен пункт. Какво се случва там, ще разберем от Марина Евгениева и Иван Филчев. Добър вечер. Добър вечер. В момента се намираме само на 3 км от Сирия. Горе на хълма са първите къщи от държавата, в която в момента воюват няколко страни. А на това място е временният дом на поредните бежанци. Хора, които са избягали от държавата си след началото на руската военна намеса. Те трябва да чакат, за да бъдат прияти в бежански лагер в Турция. В момента тук има 20 семейства от провинция Идлиб. Във временния бежански лагер няма вода, няма и ток. На тези хора помагат сирийци, които вече са се заселили в близкия турски град Рейханли. Радия е тук с внуците си. За последните години е погребала почти всички свои деца. Един от синовете е загинал само преди месец. Вчера се опитахме да минем границата, да се върнем в Сирия, за да видя поне гроба на сина ми, но не ни пуснаха. Тези бежанци нямат почти никакви средства. Рядко някои от мъжете успяват да се хванат на работа на черно и да спечелят малко пари. Ако получаваме помощ, ядем. Ако не, просто чакаме и се надяваме на някаква работа. В района, само на няколко километра от границата, има още 5 подобни лагера. В момента там има около 300 души. Много от тях деца. На тези семейства понякога се налага да чакат по половин година, докато за тях се намери място в турските бежански лагери. Разказаха ни, че се случва да дойдат военни и да ги изгонят от временните им домове в палатките.